Здравейте! В този майсторски клас ще ви покажа как се плете кух ластик. Ето, имам ластик. При пръв поглед прилича на обикновен ластик едно на едно. Този ластик ето така, като го дръпнете от двете страни, средата се получава една кухина, за това се казва и кух ластик. И в тази кухина може да се нанижи ластик или панделка за детски панталонки. Самия ластик е по-стегнат, по-здрав, по-трудно се трие, къса. И така, да започваме да го плетем. Той се състои само от един ред и затова е много лесен. Тук съм се нанизала 20 бринки. И започвам да плета. Първата бримка прехвърляме на дясна игла, не изплитаме. Втората я прехвърляме с водене на конеца пред плетката. И следващата бримка е лицева. Прехвърлена с водене на конеца пред бримката, лицева, прехвърлена с водене на конеца пред бримка, лицева. Значи лицевите ги плета или по два начина, защото тук ми тези 20 начални бримки са ми от разплетена плетка и посоката им е различна. Наляво или надясно гледат. Така, тук съм изплела лицева. Прехвърляме с водене на конеца пред тази бримка. Лицева. Прехвърляме следващата. Водим конеца пред нея. Лицева. Прехвърляме бримката, водим конеца пред тази бримка. Лицева. Прехвърляме като конеца пред бримката. Лицева. Прехвърляме конеца пред нея. Лицева бримка. Прехвърляме лицева бримка. При този ластик от два реда се получава един видим ред. Така, продължаваме да плетем по същия начин. Първата я прехвърляме. Прехвърляме и втората с водене на конеца отпред. Следващата е лицева. Прехвърляме с водене на конеца пред нея. Лицева. Прехвърляме с водене на конеца отпред. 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 Лицева. Прехвърлена. Лицева. Прехвърлена. Лицева. Прехвърлена.
лицева. И последната опухола. Така, за сега ето това се получава. Продължаваме по същия начин да плетем. Прехвърляме с водене на конец отпред лице. Това водене на конец отпред ще, при нас по-нататък ще се получи опакова бринг. Ще се вижда като опакова бринг. А лицевата си е лице. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена с водене на конеца отпред лицева. Ето какво се получава. Лице опит се вижда. Така, още два реда да мина. Прехвърлена на дясна без изплитане, прехвърлена с водене на конеца отпред, лицева. Прехвърлена на бринката с водене на конеца отпред, лицева. Прехвърлена, лицева. Прехвърлена, лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. Прехвърлена лицева. И последната опакова. А не! След малко ще разбереш. Последния ред. Прехвърлена с водене на конеца. Лицева. Прехвърлена. Лицева. Прехвърлена. Лицева. Прехвърлена. Лицево. Прехвърлено. Лицево. Прехвърлено. Лицево. Прехвърлено с водене на конец отпред. Лицево. Прехвърлено. Лицево. Прехвърлено. Лицева и фен опко. Така. Ето това се получи. И това, което предварително бях си сплела. Казвам ви за какво се употребяват глухите ластовици и защо да ги предпочитете. Ако ви е харесал този майсторски клас, сложете лайк, коментирайте, питайте и станете абонат на YouTube канала ми. До нови срещи!